Казвам се Митко Стоянов, жител съм тук, на 52 години съм. В момента съм кметски наместник, първия мандат кмет, 5 години вече съм тук. Село Игралище носи името си от едно време. Селото е било на махали. Имаме един дъб центъра на селото и от махалите по-младите хора, момчета, момичета се събирали, за да се видят, да се по-опознават и там са почнали да си ходят хора, да си играят и вече оттам излиза името Игралище. Игралище. Почват да играят, играят и така е кръстено това село. Селото се намира над 950 морска височина. Имаме и малко смърч по-нагоре, дъбук кестен имаме. И кестен имаме залесяване от към горско стопанство. Се води и най-вече бор. Около 1500-1600 жители ни стига у селото. В момента сме 240 жители, а постоянни около 180. Само българи, нямаме другаето. Ими нашите хора предимно се занимават с земеделие и животновътство. Предимно най-вече овощни градини, малко по-слабо, да кажа повече земеделието ни и картофи, понеже нямаме училище и нямаме малки деца. Имаме всъщност само са долу на квартира по града. Добра ни инфраструктурата, пътя, и тия където с малките деца се подграда съжаление. Гости имаме от цялата страна, дори и от чужбина. Значи специално как е и при мен гостите ми са повече от Варна, понеже щерката е жена по Варна и специално при мен. Пожелавам ми най-вече здраве и успех и по-често да се връщат на това хубаво место. Питката я направих с много любов. Значи започнах първо сутринта, сложих маята в една купичка и я киснах с малко мляко, загрято, малко захар и брашънце, докато шупне. След това в една купа сложих 5 яйца, от които отделих двата жълтъка за размазване нагоре с една чаяна чаша кисело мляко и 5-6 лъжици олио. Като в тази маята пресях 1 кг брашно, изсипах всичко това в кладенчето с брашънцето и умесих питката, която в таса около 30-40 минути. След това разделих 9 топки, като 3 по 3 ги намазах с масълце и сирене отгоре. След това си оформих таса още 30 минути и я изпеках на долен рилтан първо половин час на 150 градуса и след това, когато се зачерби, още 10 минути да стане това. Като се изпече, я намазах с масълце. Дедо Васко, днеска как е настроението за празника? Добре. Чакаш ли доста гости? Еми, всички роднини. Всичките роднини са тука. Успяваме да събереме всички, които сме раждани в Игралище, да събереме, да си поговорим за миналото, за настоящото. Пожелавам им добър живот. Действително доста хора и внуците, правнуците са тук и предполагам, че още хора ще идват. Този ден е религиозен празник. Аз давам положителна оценка на този празник. Реших да напиша тази книга за селото, където се роди нас. Кой какво знаеш да ми даде. Главно се занимава нашите предци с земеделие. Отглеждаха зърнени култури, отглеждаха овощни дървета. Тук съм се родил 28
година в една сламена колиба. Бехме 4 сестри и двама брати. Хлеба е крайна необходимост, стара и за млад. От тия турци не мога на вода да си. Доволен съм, че хората от нашето село и от околните села посрещнаха книгата много добре и реших вместо да продавам, раздадоха и на стари и на млади безплатно. Казвам се Елена Георгиева, от село Игралище. Тук съм роден, тук съм живяла. Основите почнали да се правят 1827 година. И е завършена с освещението 1910. Тук е имало турско поделение и не са давали да строят. И те са, когато е имало пълнолуние, тогава са мъжете работили са градили. Обаче на сутринта, за да не я блъскат, жените са идвали около черквата. Сега младите качели повече към религията се приспособяват. Пожелавам всички да са живи и здрави, да има напредък на целия народ. Вярата е всичко. Отец Любен Кацарски се казвам. Тук съм вече от... Аз забравих 15 години вече. Църквата построена на доброволни начала. Едновременно са строени църквата и училище. И общината тук е било центъра. Когато се направи камбанарията, тук е имало турско поделение. И те идват тук, не дават да се сложи камбаната. Обаче тук е 4 жени. Застават на камбания, турците ги блъскат на надоле и те си, нали, турците не смеяли да скачат много. Жените и така успяли. Камбаната оцелява през това време. Църквата е построена всичко местни камъни. Камъни, че се премесвани с волски каруци, оттени от всички жители и бивши настоящи от село Игралище. Нека това поздрав да послужи да се пребориме, да ни дава Бог сили, да не се предава. Македонско девойче, китка шарена, во градина набрана. Явомица е едно от подгорските села, които се намират в Петричка община. А Яворница се е казвала Яворниче, за по наличието на чинари много явори и река Яворничка, и сега вече се нарича Яворница, а не Яворниче. Най-интересното за Яворница е, че това е единственото село в общината, където съществува три етноса. Никакви стълкновения, няма неразбирания. Това, че работиха всички на полето, това още повече ги сближаваше. Повечето хора опразниха селото, намират се по чужбина. Но хубавото е, че работейки там, спестявайки, идват и влагат в строителство, и хората обновяват жилищата си, грижат се за родителите си, така че си продължава това общуване, то е изконно. И не може да бъде нарушено с нищо. Който по природа си е лош, си е лош. Който по природа е добър, си е добър. Така че хората според мен са два вида, добри и лоши. И проявяват качествата си там, където намерят среда, да ги изразяват. Първото, което ме докара в този край, беше, че започнах училище в промишленото училище в град Петрич, сега техникум по туризъм, тогава беше ПТУ. Аз бях много активна като ученичка, участвах в оперета, в ученически хор, рецитирах много. Въпреки, че завърших с отличен промишленото училище, не станах шивачка. После продължих полувисше образование в Смолян и след това Софийския университет. Така че пътя на образованието ми е труден, тръглив, но с голямо желание съм се отдала на това, което трябва да уча и да усъвършенствам. Въпреки, че обичах моя роден край, заобичах
и този втори роден край, защото тук родих двете си хубави деца, реализирах професията, която обичах, учителската, и в момента се реализирам вече като управител на къща за гости, като човек, който посреща гости и предава опита на своята дъщеря. Станала рано босилка, станала рано в неделя. Валентина Тачева, секретар при Народно читалище Антон Попов, 1948, село Яворница, община Петрич. В читалището съществуват две певчески групи и два танцови състава. Аз се казвам Георгия Митрева. Аз съм одейца в женска певческа група. Искам да ви разкажа за носията. Пиринска носия. Тя се състои от кожула, от сая, пригач и колан. Почти всяка година участваме в фестивали общински, национални, международни. Имаме много отличия, имаме златни медали и много често участваме в селския туризъм. Госпожа Изирова показва своите ястия и ние се включваме с нашите песни да покажем нашите обичаи, да покажем нашите традиции, и най-важното е да се продължават и разпространяват българските традиции и обичаи. Тая носия е унаследих. Тя е ушита преди 60 години. Избрана е умишлено този цвят да бъде като планина Беласица. Ето ми е далеко. Още когато започна, защото беше истинска борба за утвърждаване на планина Беласица в Натура 2000. Аз тогава се чувствах малко засегната и със сили, че трябва нещо да работя, и се включих в това движение да участвам за утвърждаване на парк Беласица. От тогава съм започнала своята дейност и след като малко се обезлюди селото и бара нямаше толкова клиенти, нямаше бъдеще заведението и механата, тогава се насочих към селския туризъм. С нещо да привлека туристите, освен хубавата планина, хладния водопад, хубавия въздух, хубавата вода, реших да предлагам и хубави храни, традиционните храни. После обогатих, събирайки бил, реших да разнообразя и с ликьори, и с вино, за да може да доставим радост на гостите. Истина е, че не от всичко може да се изкара пари, но друго е да разнообрази трапезата, да привлича с вкусните храни, с разказите за планината, за селото. Имала съм гости от Русе, от Плевен, и от Варна, от Бургас, от Ямбол, от Стара Загора, Търговище. Идвали са хора от европейски държави, харесват моята лютеница, идвали са хора и от Америка. Освен ликьори, вина, хубави храни, традиционни и обогатени съобразно променените вкусове на хората, предлагам и различни видове сладка, различни видове лютеници, айвар, туши, всичко, което се харесва. Участвала съм и на изложения. Харесват местните храни, които правим с месо, предимно чисто натурално месо. Всички гости харесват това, което правя. Най-много харесват и баклавите на моята дъщеря. Много хора, които се връщат от чужбина, идват да опитат моите храни. Когато си тръгват гостите от тук, сякаш отнасят нещо от самата мен, толкова свиквам с тях, толкова близки ги чувствам, за да си спомнят, може би, за мене. Всеки се старае да отнесе по някакъв спомен от тук. Дали е от моите прочути, ликьори, лютеници, сладка. И за мен това е голяма радост. Има мероприятие, което се нарича Зимна Беласица. Зимната красота на Беласица и минават билото. Заключителният етап е при мен, 13 години вече, където дегустират местни традиционни храни. Местна фолклорна група изнася програма, играят, веселят се. Аз мисля, че при мен гена е наследен от баба ми, от майка ми, които бяха известни в град Якоруда, аз съм оттам, с гостбите си, готвиха по сватки, по всякакъв вид тържества. Майка ми много пееше, знаеше много песни, въобще всички пеят в моето семейство. И отношението, освен наследствените неща и това, с което съм свикнала в семейството, като прибавим и волята, която имам,
Когато работя нещо, трябва да го работя много добре, иначе няма да го работя. Посвещавам цялото си време да бъде интересно, вкусно и прекрасно да прекарам гостите. Всичко трябва да правиш с любов и тая любов да се почувства и в храната, и към децата. Да бъдеш добронамерен, да бъдеш всеотдаен към всичко, което правиш. Казвам се Зюмруд Татличева, учител съм по професия, но хобито ми е да готвя. Ще ви представя моя специалитет – яхния, телешка с кестен. Яхнията отгоре е с похлупаче, хлебно похлупаче, така че хляба може, ето още е топличко. Телешко месо, което се кавардисва и кестен, кромит и подправки. Задушава се. И тестото, хлебно тесто, което после се запича. За кестена зрее октомври, но тъй като зимата е дълга, има нужда, гостите идват и се интересуват. Всеки иска нещо любопитно да тапне, така че се запасявам, съхранявам го в фризел, обелени кестенки и ги използвам за готвене. Правя интересни и други неща, сладки неща с кестен, баклава с кестен. С фестивала на кестена обикновено е средата на октомври или края на октомври. Повядайте, когато решите, добре дошли на кестена, защото винаги взимаме участие и представяме интересни храни. Стараем се всеки път да бъде различно, освен традиционната кухня, която сърмичките, различните видове, баници, които се правят. Значи всеки път представяме нещо много по-различно, като се стараем да обогатим кухнята с кестен. Моята слабост, бих казала, обичам да правя сладки баници, сиропирани, всякакъв вид. Тази любов вързана е с моето детство, с бабата, която съм израснала, моята баба, която ме научила на всички тези тънкости. Да обичаш, да готвиш, всичко това е любовта, минава на всеки човек и през стомаха. Ако не ти е вкусно, няма как. Място, когато най-тъжно се чувствам, излизам тук, любувам се на най-високия връх на Беласица, връх Калабак. Калабак е съчетание, кале е крепост, а бак виж. Вижда се гледката. Калабак, хубава гледка. We'll be right back.